Може да кажеш на Денислав да ми разкара камерата от лицето, защо съм бясна и съм му набрала много. В момента ще стане скандал. Аз просто не искам въобще да го виждам. Тикнал. Много боли. Човек, не знам дали е защото е снимал вчера, обаче не ме интересува особено. Той тия видеа много насериозно ги приема, при положение, че може малко да ги посмекчи. Ема ти знаеш, че това му е работата. Това му е работата. Аз като не знам човек нито локации, знам нито адреси имам, нито... И какво ще правиш сега? Какво да правя, човек? Какво да правя? Какво да направя? Аз просто не искам въобще да го виждам днеска, не знам как да ти обясня. Има, трябва да снимате заедно. Трябва да снимаме заедно, чак накрая. Аз просто въобще не искам да го виждам, разбираш, бясна съм. И то не е само защото не ми е вдигнал вчера 2 пъти. А не бяха 2, но бяха доста повече. Аз за нея, значи, няма нищо да казвам. Тя на мен, ако ми е направила много, аз на нея пък колко много имам да й казвам. Добре, как ще снимате днес цял ден така? А тя седи и ми се цупи, защото съм снимал YouTube видео и не съм ми отговорил, след което вече съм се извинил и съм написал и знае каква е ситуацията и тя постоянно снима с Анди и Дани някакви челенджи и работи. Аз да съм се разсърдил в някакъв момент. Вече не си извиниш сега. Ма за кое да й се извинявам, бе, човек? За кое? Какво трябва да й кажа? Извинявай, че не дойде да ме вземеш, извинявай, че не си дигаш телефона, извинявай, че сме дошли да снимаме песен да се цепиш, на кое по-точно да й се извина? Окей, ще отида и ще се извина, ако трябва. Ако това ще реши всичките проблеми, мен ми е сета. Аз не искам да задържам никаква злоба в мене. Така че отида и ще се извина. Добре, извинявай, ако нещо съм те ядосал. Се извиниш после, като разбереш за какво ми се извиняваш. Айде. Добре, поне обясни на хората какво правиш, какво, къде си. Абсолютно на никой не дължи обяснение, разбираш. Аз си гледай работа. Ще се занимавам. Аре, спри да снимаш. Няма да се гледате така. Аз така с вас няма да се гледате. Оправете се тогава. Айде! Просто прекалено често почваме заедно.